За тези 10 години, от когато съществува изложбата «Водата и живот на ВиК Бургас», ние успяхме да видим, че израсна едно поколение, което има собствен поглед върху нещата. Тоест, водата не е само като форма за миене, за къпане или за нещо друго. Водата е и форма на детското възприятие за това как виждаме света след нас. Тоест за тези 10 години успяхме да възпитаме едно поколение, което ни показва ясно, че без вода наистина няма живот. И аз се радвам, че тук на тази изложба бургаските деца за сетен път ни показват какво могат. Тоест, че нашите деца, бургаските деца, наистина вярват, че ще опазим водата за един по-добър живот и свят.